Здравейте хора, аз съм Shadow и това е пети епизод на моето Майнкрафт оцеляване с модове, който не е гледал предишния епизод да го изгледа. И оттам спечелихме тези милиони хиляди материали, а тези неща ги крафтнах. Тези неща съм ги крафтнах с милиони хиляди тонна дърво. Или чупено ми дай глава на Ендърмен. Ти ще направиш, ще бъда Ендърмен. Това ми да броня колко. И то ми дава същата броня, аз затова съм го взех. Това ще ми бъде за декорация. Тук сме с Deadpool Sword и отиваме да купкаме. Започнах нова яма. Тук се свързваш с другата яма, за това го направих така. Гравел. Винаги се подмина гравела. Ай! Ой, колко много зомбита. Вау, дънжен, друг дънжен. Зомбита! Много зомбита. Бе. Ще умреш. Какво? Що се фиксачи? Книга. Iron Man. Други чукат на Тор. И да мин. Нали дънжен. Къде беше изкота? Това нещо може да го правим. Извинете. Ще го правим. Това дънжен ще го направим нещо в следващия епизод. Ще направим нещо в камера с този дънжен. Ще ходим да бием босове. Първо това за Iron Man, защото Iron Man. Прости. Ставам чука на Тор. Едно от тези свободно място първо. Ще си оставя всички материали, които не ми трябват. Тези работи тук няма да ми трябва. Поръча. Не. По-лесно ще спечеля за тази Халк броня. Защото съм бърз. Скачам, имам резистанс. Чакай, и съм много дебел с тази броня. Вече отиваме. Ето ги остатъците от... Това е лудата ми сестра. Колко скочи. Боти извърски с хлопеха. Как си ти? Умри! Пара умри! Ужасни мъки умри! Да пребием малкия. Зеления фенер! Хакер макер. Къде го? Защото броните е лесно да се притрепят. Място няма. Сега ще се върна Като имаш Халк броня, всичко е лесно. Ето така ще припляскваме, както казва Никича едно, линк в описанието.
Прекалено съм бърз. Ще трябва вече в друг час. Отивам да събера другите неща. Щом имаш Халк броня, е лесно да ги преплеснеш. Тай ще има дъбъл бос файт. Ще първи ми този мотор. Но този път с на зеления фенер. Парчикоптер. Готови сме. Искам да пробвам Hulk Smash. Моля да не умра. Hulk Smash. Hulk Smash. Татаратам. Аз дали как скачам. Тут. Ето вече така, че си спестявам пътя с тая броня. А то даже направи. То дали ми е изхъби от Халк бронята, да малко. Халк смееш. На 3 сърци аз. Даже ми изхъби от Халк бронята. Ще направя още това често. Тя ще ги сложа в мината. Гринвата. Чакай, зеления фенер. Да, ще направя няколко често, като че си държа броните и тези работи. Ето да ми измислих нещо. Всички 8 пръстена. Не предпочитам. Да прехвърлим всичките хиляди такива брони. Превърнах се в човек от Халк. Искам само да видя нещо с зеления. Какъв съм нърдър. Зеления фенер. Първо да хапна нещо. Малко повече. Нямам да пулсворд. Чоколатора за всеки случай, ако ми се наложи. Но ще изчакам. Но ще покупаем. Така хабили. Тогава ще отидем да покупам. Върнем, щом стане ден. Върнем се, вече стана ден. Отиваме да поплеснем друг. Аз ще много гадно да пулсворд да се щупи. С него съм бил толкова много хиляди. Овца парче. Деструктор. Ай, къв си ти? Зеления фенер ще те застреля! Те са двама!
Помта ще ги преплесна. Това е за флаш. И това е за флаш. Абе, умели бе, нещо плесни. Слагам флаш бронята. Кал съм бърз. Паля направо. Палях даже и земята. И водата. Помпай всичко навътре. Извинете за сестра ми и тя е малко откачена бързо назаде. Да са се разпалнали. Та-та-та. Аз от тези босове само левали вдигам. Вече си направя специален чест само за брони. Това ще е готина идея. Аз те брони някак да умра, докато нито един от гостите. Музиката от сестра ми, дето не знае, че снимам. Копирайт! Няма копирайт, не! Лош копирайт! Копирайт никой не иска. Фук! Мой за следващия епизод. Ви просто това ще направя. Още ето. Кирка няма. Видим. Това ще е всичко за този епизод. Надявам се ви е харесал. На мен много ми хареса да се бим с тези босове. Не забравяйте да се абонирате, ако не сте се абонирали още, да харесате клипа. И